Здравейте хора, това ми е новото видео. Оставете първо по един лайк и ударете камбанката. И тук, ако сте го гледали първа част, това е втората част. Тук ще ви поразходя малко. Вижте, тук има един стар телефон. Аз видях като влезнах първия ден. Вчера като идех, като влезнах, го забелязах и го прави този телефон. И просто така, той не работи и така. Вижте, компютър е стар, не е от най-новите. Ви си мисля, че от най-новите. Не. Тук е лампата, имам снимчици. Няма да ви показвам. Само отвън. Нищо друго няма ви показвам. Защото те са нашите неща. Искате ли да ви покажа един коледен подарък, където ми подари майка ми? Ето го. Коледно бебе. Не е много хубаво. То беше по-хубаво първия. Като ми го подарих, ама аз някъде и там ги изгубих. Тук ги изгубих. Тук ги изгубих, чекайте да видя дали ще намеря, но няма как да ги завържа, защото... Нека, вижте, няма ги. Именно, че баба или дядо са ги махнали. И ако искате, мога да ви пусна едно клипче, трета, където да е с пъзел. И това не трябваше да ви казвам, но така. И чао хора! Чао! Чао!